Здравейте! С колегите от UPL през последната една седмица обикаляме в страната, заснемайки поредицата Farmer Heroes. В хода на нашите обиколки се натъкнахме на едно чудесно изглеждащо поле с пшеница. Повечето от посевите в настоящия момент не са в такъв етап, не изглежда толкова добре пшеницата. На повечето места пшеницата тепърва предстои да бъде засята или е в начало на поникване. Въпреки чудесната ситуация на полето, въпреки добре изглеждащия посев, вглеждайки се в детайли, се натъкнахме на един изключително сериозен проблем, който, за съжаление, повечето колеги фермери неглижират, пренебрегват в началните етапи от развитието на пшеницата, което може да доведе до сериозно компрометиране на чудесния потенциал за добив, който виждаме на това поле. Погледнете, колеги, повредите от житна муха, които вече са на лице. На доста сериозен етап, доста голям процент от растенията са с повреда. Ларвата вече е вътре, нанесла е вредата. Всяко второ растение е повредено. Имаме между 40 и 50% повредени растения този момент. Проблема може да бъде елиминиран, ако се даде на растението достатъчно храна, достатъчно азот, то би могло да компенсира тази повреда или бъде добавен биостимулатор, който да подпомогне братенето на културата и да елиминира негативния ефект от повредата на житната муха. Но в следващия момент по-сериозният проблем се явява това, че тези неприятели са един от основните вектори на вирусни заболявания, симптомите на които се проявяват едва през пролета, когато пшеницата започне да удължава стъблото и те практически не могат да бъдат контролирани с нито един известен на пазара фунгицид или друг продукт за растителна защита. Тоест, контрола на вирусни заболявания единствено и само може да бъде осъществен с превантивен контрол на неприятелите по пшеницата в такъв ранен етап от нейното развитие. Налице е и изключително високата плътност на самосевка слънчоглед. Налице са вече и първите плевели, които се развиват в полето, въпреки преминалите сериозни слони през последните няколко дена. Това е проблем, който не бива да бъде подценяван, с оглед на това ще се явява сериозен конкурент на пшеницата в такъв ранен етап от нейното развитие и е необходимо задължително да бъде внесен хербицид, който да позволите да бъдат контролирани, да бъдат унищожени и да се елиминира конкуренцията на тези плевели. В случая самосевките слънчоглед се явяват също за нас плевели. Въпреки дебелите слони, въпреки сериозните слони, които имахме през последната една седмица, очевидно е, че върху слънчогледа не са оказали никакво въздействие и той се развива така, както и преди тях. За да се избегне нежеланата конкуренция по отношение на вода и хранителни вещества, през тази есен водата е един от лимитиращите фактори за развитието на пшеницата. Е необходимо още в такъв ранен етап, след трети лист на пшеницата, се осъществи хербициден контрол не само на слънчогледа като самосевка, но и на появилите се плевели. Виждаме, че на конкретното поле имаме изключително трудни за контрол плевели като поведица, като бялтран. Ефективният контрол на цялата група от плевели и самосевки слънчоглед може да бъде осъществен с прилагането на ксанаду в регистрираната доза. Контрола на неприятелите, разбира се, може да бъде извършен в комбинация ксанаду с цитрин макс, за да елиминираме опасността от пренасенето на вируси. Както всички добре знаем, тези неприятели се явяват основен вектор на жълто ечемичен отложаване и редица други вирусни заболявания, които могат да компрометират в голяма степен добива на по-късен етап от развитието на пшеницата. А там, където виждаме, че щетата вече е нанесена, имаме повреда на основното растение, то е унищожено и ще разчитаме основно на братята да компенсират и да доведат до един добър добив, е необходимо добавянето на биостимулатор, който би подпомогнал обратението на пшеницата още през есента. Не е необходимо да чакаме до пролета, да си гарантираме необходимия брой братя още през есента. Такъв продукт може да бъде на база аскофилумнодозум. GoActive молекулата, може би най-подходящото решение в този момент е тонивид, или продукт в комбинация с аминокиселини и биостимулатор на база аскофилумнодозум. В
случай, ако отидем в тази посока, аминоксилини с биостимулатор, калибра карбо е продукта, който би довел до желаното есенно обратение.